Всяко какаово зърно разказва история. Чуйте тази на една завърнала се наша сънародничка, прибрала се от дома, за да прави шоколад. Тя се казва Мария. А той Венсан. От няколко години двойката прави шоколад у нас. Двамата избират родната страна на Мария, защото казват, че се чувстват добре тук. Тя е завършила международни отношения в Лион, а той е бил музикант и тон режисьор. Именно във френското градче, разположено между Париж и Марсилия, двамата влюбени се срещат за пръв път. Преди да замина, бях направила в гимназията един интернет сайт за България. Тогава още в 2003 година нямаше толкова информация в интернет за самата страна. И бях решила да направя сайт на френски с снимков материал, информация за история, култура за страната. И този сайт също си беше публикуван вече, когато аз заминах за Франция. И малко година по-късно получавам имейл от французин, който посещавал България и има желание да направи концерт с групата си. Идеята също за семейния бизнес роди много така изненадващо и за нас, и спонтанно. Вкъщи често си приготвяхме ние храната и също експериментирахме и с различни видове какаови зърна. Приготвяхме с домашен шоколад и споделяхме с приятели. Всъщност винаги бяха много изненадани от различния вкус, който се получаваше, когато човек прави директно шоколад от какаовото зърно. Много по-ароматно е, съвсем различен е от индустриалния шоколад. Тази идея някак си повечето хора я приемаха малко скептично около нас. Мислиха, че в България няма пазар за шоколад. Така ли е? Какво мислиш? Има ли пазар за шоколад у нас? Вече сме 6 години на пазара. Мисля, че това е показателно, че има пазар с този тип продукт. Като нашата цел е не да правим огромна фабрика или индустриално производство, да се запази този занаятчийски дух. Първият някога шоколад, направен от Мария и Венсан, е черен, изцяло в домашни условия. Ти като българка и той като французин доказвате, че възраждате, примерно, един от занаятите. Аз мисля, че занаятите, свързани с храната, наистина в България се възраждат, тъй като все повече хора започват да осъзнават, че истинската храна, всъщност тази храна, която се приготвя бавно, с малко съставки. И наистина, откакто започнахме от 2011 година до днес, виждаме огромно развитие всъщност в осъзнаването на хората. Трудно ли е в България откъм започване на бизнес? Много хора казват, че бюрокрацията е голяма, административните пречки също ги има. При вас как беше, да. Как е сега? Може би тръгнахме с нагласата, че нещата ще се получат така или иначе. С оптимистична нагласа. Според мен това е много важно, защото винаги има трудности. Където и човек да започне нещо ново, и в чужбина, в която и да е страна, винаги има процедури и трудности по пътя. Не сме усетили нещо, което да е непреодолимо. Нямахме европейско финансиране. Започнахме наистина с много малък семейен бюджет. Съвсем домашно производство, така иначе. И след това, нали, реинвестирахме непрекъснато с наши средства. Новата ни работилница в момента, тя е финансирана с банков кредит. Интернационалната двойка казва, че качествен шоколад се прави с много любов, а откъде идва какаото е от огромно значение. Работим само с сортове от Южна Америка и то с много финни сортове от малки семейни плантации. Държим на това, въпреки че какаото е по-скъпо, но качеството е несравнимо. Поръчваме ги оттам, от Никарагуа, от Перу, от Венецуела. Мария и Венсан се запалват да правят шоколад от посещение в семейна плантация в Венецуела, една от родините на какаовото дърво. Необходимо да се добави една много важна съставка, която е времето, търпението. Нищо друго не се добави в мелницата, за да получим нещо течно, въпреки че зърната са много твърди в началото. Обаче трябва да чакаме 3 дена да се върти непрекъснато. А това тук най-вероятно е мечтата на всяко дете.
Преди да се завърне у нас, Мария заминава да учи в страната на мечтите си, Франция. Още от самото начало разбрах, че не е за мен живота с дълги години в чужбина и знаех, че един ден ще се завърна в България. По-скоро отидах там наистина за обучението, да натрупам опит. Според мен за един млад човек наистина е обогатяващо един престой в чужбина. Имаше моменти, които се усещах малко в безтегловност там на обществото. Не се усещах на мястото си понякога. Чувствах, че не съм вкъщи. Дори с годините знаех, че това чувство няма да се промени. Може би защото съм доста привързана и към семейството си, към приятелите, които останаха тук. Опита, който натрупах там, със сигурност много ми помогна да развием различни идеи. В България мисля, че наистина има доста така възможности за развитие, ако един човек е креативен и му се работи. А в духа на най-женския ден от годината, запитан какъв е най-сладкият и романтичен подарък, който е правил на половинката си, Венсан отговори така. Най-хубавият подарък, който сме си направили някога, това е дъщеря ни и идващата втора дъщеря, която чакаме за пролетта. До нови срещи, да ви видя, четирима да дам. Благодаря и аз. Хубав шоколадов ден!